Уважаеми дами и господа, културата в пътната безопасност, относно информационните технологии, технологиите, смарт телефоните, не трябва да си играете с Viber, WhatsApp, Skype, ваши програми, или да си играете с телефона с тон-клонката, с енергото, с партийните номера, с телефонните номера, с камерите, с уредбите, с ръмжението, с вибрацията, която е функция в телефона, защото врежда мозъка заедно с шумометърната вълна, прощайте, аз малко повече въздух имам в устата, малко по-бързо говоря, ще говоря малко балансирано, шумометърната вълна и така. Тази информация със специализирана техника от административна гледна точка, от частен характер, от телекомуникационните компании, групировката на А1, групировката на Viva.com и моята групировка Group W, една от групировките им по-точно, да е по-лесно, заедно и с мнението на Viva.com групировката и с пете компании, които създаваха пета групировка без име, защото за сега не са създали търговска вирига за продажба на телефони, смарт телефони. И аз съм втора, трета между тях. Това, което мога да кажа, но Държавна агенция за национална сигурност, заедно с Министерството на вътрешните работи, аз съм коментирал това нещо. На 112 разговорите се използват както на 911 за мнението. Комисия за защита на потребителите, когато на един човек монотонно едно и също с шумометъра на нас, електростатично електричество, минава през прозорците, трябва да се залепи шумометърно антиелектростатично статично електричество, наречено фолио, което да се лепни шумометърно, което струва много големи финансови средства и по изкуствен начин направено. Начина, по който имаме тези данни, нямаме тези данни, преписал си, не си е преписал, означава, че е беден речник относно моето лично мнение на презентация. Не копирайтер да копирам и да продължавам, защото съм създател, собственик на мини медии и това е свързано с това, което съм споменал. Мини медии означава, че няма как, но има как и има място. Може да продължавате по същия начин, но пътната безопасност относно свободното мислене, намаляне на децибелите под 1 децибел, относно шумометъра на вълна под 1 децибел, относно целенето на косъм, да вратите интриги с паяци, да вратите интриги с шумометъра на вълна неуловима, е престъпност относно белгийското законодателство, холандското законодателство, германското законодателство, допълнително френското законодателство, руското законодателство, американското законодателство, българското законодателство е забранено това нещо, защото някой, ако не го знае това нещо, трябва системата да засече и да поправи системата. Не случайно да засече и да поправи системата. Не случайно бях го споменал това нещо преди 1, 2, 3 години. Благодаря за вниманието.